Уважаеми зрители, Васил Петров разказа зимни приказки на коледния концерт спектакъл Swing Christmas в Кюстендил. Събитието се проведе в голямата зала на Общинския драматичен театър, където акцент бяха позабравените за кюстендилското гражданство Swing и джаз. Васил Петров е един от най-известните български джаз и поп певци. Издава редица успешни джаз и поп албуми и е носител на много престижни награди. Работи с най-добрите оркестри от България и чужбина. С богатия си тембър и кадифен глас, той става известен с прозвището си българският Франк Синатра. Господин Петров, представяте днес в Общинския театър в Кюстендил коледен спектакъл. Какво всъщност представлява той? Да, днеска за трета вечер минахме през Варна и Русе с нощи, където слава Богу мина с голям успех. Това е един нов коледен спектакъл, който за пръв път се решавам на такова нещо, измислено от моя менеджмент, от моята артистична менеджерка Маргарита Тошева, която предложи да направим този път нещо в по-интимна атмосфера с балета на Вайден Студио и едно джаз трио, с които работя от съвсем скоро, от лятото, Станислав Арабаджиев трио. Тъй като до сега съм работил на много коледни програми с големи оркестри, симфонични, с оперни хорове, както сега имах концерти в Германия и в София с оркестъра на Любка Биаджоне, София симфоник и оперния хор, рождественски концерти с по-така мащабна, сериозна голяма звучност. Докато този спектакъл има за цел да потопи точно хората в атмосферата на очакване на Рождество Христово. Това, което всъщност е и бъдни вечер, на вечерието на Коледа, и всички са събрани в интимен кръг около коледната трапеза на бъдни вечер и отправят своите молитви към Бога с пожелание за така да ги постигнат хубави вести, хубави събития, които да преживеят, да се потопят в атмосферата на коледния пост, който приключва след броени дни, и да се сетят за това, че Господ ни призовава да бъдем така, да усилим любовта си към ближните, не само към близките си, ами тези, които не познаваме, да бъдем по-състрадателни. Това, което знаем и сме чували през годините. Той касае всичко това, което е целият този период, който се случи от Рождество Христово нататък. Съдържа коледна класика от типа на Хендел, Шуберт, Менделсон, както и американска коледна класика. Много разнообразен репертуар има вътре. Песни, които са популярни за публиката. Някои песни, с които ще се запознаят на този концерт хората. Разчитам, че ще им харесат. Песни с дълбоко съдържание, както и забавни песни, които касаят така нареченото коледно настроение. И още мисля, че ще, както познати неща ще чуят, така ще имат възможност и да се зарадват и на някои нови заглавия. Ако погледнем в по-голяма дълбочина в музиката, която ви изпълнявате, какво е кодирано в нея? Знаете, това, което е кодирано във всички нас, това, което Господ е заложил като генетичен материал в нас, т.е. всеки един от нас има различен талант, който е длъжен да развива, длъжен е, защото всеки един от нас е предназначен да внесе някаква полза за развитието на човечеството като цяло. И тези, които са предназначени да се занимават с изкуство въобще и конкретно с музика, са всъщност длъжни да доставят на хората именно тая светлина в духовен аспект, което липсва на хората, тази светлина, която благодарение на материалния свят и на материалното ежедневие ни убягва на всеки един от нас. И затова са тези моменти, тези празници, Рождеството на Спасителя, най-вече, които ни карат да потреме в тази атмосфера и да видим какво сме забравили и какво трябва да направим ново през живота си.
Възможно ли е според вас в градове с история подобна на Кюстендил, където през 30-те, 40-те години на миналият век част музиката се слуша от голями маси от обществото, отново тази музика да стане търсена в такъв тип градове, не само по коледните празници и новогодишните? Разбира се, аз много се радвам и знам, че Кюстендил е град със сериозна традиция, със сериозна история, с сериозна публика от гледна точка на традицията, която носи в сърцата си тази музика и купнее да я приема и да я слуша. И отправим го като коледно пожелание. Това да се случат по-чести изяви от подобен род в града, защото публиката заслужава да ги консумира. Васил Петров участва в много прояви в българското национално радио и телевизия. През 1992 и 1994 година е най-продаваният изпълнител в България. С невероятен успех той издава 3 албума в една година. Първият се казва «Другият», издаден на касета и главно с негови авторски песни. Вторият албум «Джаз и Блуз» включва кавър-версии на песни на добре познати поп и джаз изпълнители. Третият албум, издаден на касета и CD, е дует с известния български пианист Румен Тосков. Реализира поредица от албуми, сред които и Васил Петров пее Гершуин. На първите български национални награди Орфей Плюс, българските грами, Васил Петров е избран за най-добрия мъжки глас на годината. Печели и награда в 3 категории. Най-добър мъжки вокал, най-добър хит на годината, най-добър албум на годината за Другият. Известен сте с прозвището българският Франк Синатра и Другият. Определение достатъчно красноречиви. Да. Не, разбира се, аз никога не съм се обиждал или пък не съм се ласкал дори от факта, че ме сравняват с така един от най-големите интерпретатори на музика, на певци, както и с други. Мога да кажа само, че аз експериментирам на различни нива и с различни стилове и жанрове. И винаги това, което мога да взема от тези, които са били преди мене, и да го през така моята призма да го превърна в мое собствено изкуство, ме е правило щастлив, за да като основното е да го предам на хората, да направя хората щастливи, да направя хората да се радват от това, което правя. През 90-те години на миналия век вие бяхте един от най-продаваните изпълнители в България. В момента сте също основна емблема в музиката в България и в Европа. Какво трябва да знаят млади изпълнители, които ги виждаме на различни телевизионни формати, които опитват се да пробият своя път? Ами да си отварят ушите и очите за талантливото изкуство, да си подбират добре репертуари и да не се плашат от джаза, защото джаза не е елитарно изкуство в лошия смисъл на думата. Джаза е изкуство, което ако го нямаше, нямаше да има нито поп, нито рок музика, нито всякаква забавна музика на 20 и 21 век. Така че който има джаза в колекцията си, дори по непрофесионални причини, пък и по професионални, винаги е по-напред от другите, защото това изкуство му дава възможност да погледне по-добре и да разбере по-добре и другите изкуства. Имахте, не знам дали в момента имате актуални нови предложения за участие в кинопродукции. Бихте ли споделили за какво става въпрос? Да, аз съм се изкушавал не само от музиката, от много други, в добри смисъл на думата, изкушавал, казвам, от много други изкуства, както аз си рисувам, малко графика, която имам време, имам така желание. Както и от киното и театъра също ме привличали много. Имал съм епизодични участия и най-различни предложения от западни студия, от извън България, както и от български. И сега имам някои такива, но предпочитам да придобия така по-конкретни измерения, за да мога да ги споделя, да ви кажа за какво става дума. Добре, ще ги запазим за сега в тайна. Един от последните ви албуми е албума Васил. Какво да очакваме ново във вашата дискография? Предпоследния сега излезе един нов, който е всъщност записан преди 7-8 години, който е нямаше време на времето да се издаде, но сега го издадохме и то е албум, който се държи. Той ще се продава тази вечер на концерта преди и след спектакъла. Той е наполовина мой авторски албум. Даже съдържат някои от моите песни, съдържат текстове на американски, на холивудски актьор Бен Крос. Както
както и останалата част от албума са поп-шлагери, които са аранжирани от Румен Тосков, Царство му небесно, и от Заверски младши, които са хитове от 80-те и 90-те години, които са направени по малко по-различен начин, така както екипа, с който работя, ги вижда и съответно аз. В края на 2016 и в началото на 2017 година, кое е вашето лично послание, което искате да отправите към българите, към България? Ми най-баналните неща, аз обичам много родината си и слава Богу, че така Господ ми отредил да пътувам доста и често, и не само в България, но най-така добре се чувствам като пътувам из България, както и в момента. Ние направихме една пълна обиколка в периферията на страната. Не стигнахме до Кюстендил. Най-баналните неща, но знаем, че истината е банална, така че те са най-важните неща. Значи, да бъдат здрави, да сме здрави, да имаме успех и да не забравяме за Бога, защото ние сещаме за Бога в трудни, сублимни моменти, когато наистина Той трябва да ни бъде на помощ, но все пак да не забравяме да Му благодариме за хубавите моменти, за здравето, което имаме. И защото всички проблеми на хората, на човечеството, идват от отдалечеността им от Бога. От това, че редко се сещат за Него. И сме така вглъбени в консумативния материалния свят, който ни кара непрекъсто да консумираме, но не да мислиме и за духа си, който е най-важен, който е нашето собствено аз. Благодаря ви сърдечно за участието в предаването Забравеният код и с нетърпение отново ви очакваме в Кюстендил. С най-голямо удоволствие винаги. Благодаря аз. Уважаеми зрители, в навечерието на новата година допълнително ще акцентирам върху думите на Васил Петров, че всички проблеми на хората и човечеството идват от отдалечеността им от Бога. И ако духът на човек си спомни за смирението, той винаги ще бъде по-близо до неговата светлина, милосърдие и любов. Екипът на Забравеният код ви честити новата 2017 година, специално с изпълнение на българския Франк Синатра Васил Петров. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow.